и ни бързам. Стая нашата любов, каишката развързвам. Слушай, ще ти пея на испански. Нека всичките жени да са по-бански. Томасте ми корасон, ен Пуерто Рико, куандо ме миро. Но дотенга се сто, пор фавор, ескучаме, амор, у-у-ля-ля. Така, нещо на испански. Така се казва новата песен на младия певец Бонимир. Той ще ни разкаже каква е неговата стратегия за успешна лятна свалка след малко. Бонимир е роден през 1993 година в Пловдив. От малък се занимава с музика и е завършил поп и джаз пеене в Пловдивски университет. Преди 3 години издава дебютната си песен заедно с Ани Алекса «Тук там». Леко засичам да гледаш мен и виждам как ти се обличаш и викаш да-да-да-да. Участвал е в различни фестивали, а миналата година песента му «Абу Даби» взема наградата на публиката на конкурса «Златен кестен» в Петрич. Бонимир определя звученето си като балкански поп. В личен план е свободен и готов за летни свалки. Факт е и новата му песен «Нещо на испански». Така, не ни остана много време. Затова ще помоля да ми кажеш рецептата ти за лятна свалка. Ами, какво да ти кажа, те свалките в днешно време станаха много трудни. Заради това, че жените станаха еманципирани, заради това, че започна да се търси материалното, но така. Все още има и готини момичета, които поддават на приятни свалки. Къде бе? Ето сега ти разказвам случка съвсем прясна от миналия ден на баловете, понеже имах доста ангажименти и пях така на абитуриенти. И момичетата бяха много податливи на свалки. И всъщност това, че им въздействам чрез музиката, се оказа почти достатъчно, за да... Ето пак има лъскава работа в цялата история. Значи, искаш нормално. Певец, да. Сценя, мена, не знам си какво, бала, и нали, естествено, те кълват. Я да си, примерно, някакъв обикновен човечец. Ми, според мен, ако си достатъчно интелигентен, жените се влюбват с ушите. Може ли си интелект? Ми, така си мисля. Какво жените се? Се влюбват с ушите. Та кога е било? Мисля, че и днес е така. Въпреки цялата материална ситуация. Жените се влюбват с ушите. Всяка жена обича хубави думи, комплименти. Като чуят шума на парите. Може би и шума на парите, да. Като чуят шума на парите, се влюбват. Има нещо такова. Добре, има ли си някаква лятна свалка? Лятна сега трябва да се върна в миналото лято. Къде да знам, миналото, по-миналото? Ето, другите не ги помна, много отдавна. Ами, винаги. То през лятото това като че ли е най-активният сезон, в който хората са предразположени към това. Какво правиш, примерно? Какво казваш? Говоря, бе, човек. Какво говориш, бе? Какво говориш? Виж някакви текстове на изустени, смисъл на печатане. Това е някакво вътрешно чувство. Ти трябва да знаеш как да предразположиш човека от среща, за да може той да откликне на това, което ти искаш. Така и с жените, и в работата. Какво вицове ли разправяш? Викаш, че нощи гледах един филм, който много... Не, влизам им под кожата. Първо разбирам за какво става въпрос в тяхния живот. Тоест, дали имат някакви проблеми, дали са щастливи, какво работят, какво правят. Напипваш. Напипваш. Като инспектор си така. Точно така. Напипвайки, като си говоря с нея, да. Тя сама започва да се улавя, как си казва, всичко, което аз трябва да знам. И това всъщност е слабото място на една жена. Аха, демек, ти подхождаш като някаква тера инкогнита, такава, непозната, да, нещо непознато. Да. И вика, чакай да видя къде е това, къде е онова. Да. И така ги изчисляваш нещата. И след това атакуваш. И след това атакуваш. Добре, благодаря ти много, успех ти пожелавам на теб, на песента.